Скоро да сте гледали рекламите на Burger King? Сигурно не. А случайно да сте хапвали скоро Burger King? Сигурно не. Както винаги в тази поредица, отиваме в определения ресторант и казваме: искам да поръчам цялото меню. Тук, дами и господа, имаме абсолютно всеки един продукт от Burger King. Бяха изключително любезни хората и изключително експедитивни. За 20 минути направиха цялото меню. И на всичкото отгоре искам да ви кажа, че всъщност Burger King имат и сладоледи, които са... Единственото, което беше добро, е обикновения сладолед. Аз мисля, че е много по-добре от Макдоналдс. 9,2 от 10. И суфлето. Това е много добро. И още едно нещо. В началото на видеото ви казах, скоро да сте гледали рекламите на Burger King. Ами, аз съм сигурен, че не сте гледали реклами, защото в България нямаме реклами. Обаче, ето ви една реклама на Burger King. Вие знаехте ли, че това е лицето на Burger King? Аз не знаех! Платихме 242,28. Благодаря много! Моля ви, харесайте видеото и го споделете с костенурката ви. Смятам, както винаги, стандарта хамбургер. Имаме сусамче отгоре. Не изглежда на нещо, което са го мятали или са го правили в домашен бит и техника, както в Макдоналдс. Аз от 2018 казвам, че Burger King е underrated или е не толкова известно или не получава това внимание, което заслужава. Извинявам се. Камбургер. Easy diet. Има нещо специфично в това месо, където е много приятно и отделно изглежда доста добре. Лупа. Това е моят любим продукт. Само че аз харесвам лупара, който е по-големия. Имаме лупар джуниор. Погледнете го, е хора! Бас хващам, че се приближава до снимката. 10 от 10. Въобще не ме интересува, че давам 10 от 10 на втория продукт. Само че имаме един малък проблем. И че това, че имаме още 1, 2, 3, 4 лупа. Но искам да тествам веган. Не е голяма разлика, защото не е от истинско месо. 9,2. Ама мен беше много трудно да разбера, че не е от истинско месо. Следващият продукт. Имаме Big King. Не знам какво е това. Чили чизбургър. Моментално усещам лютивото. Майкото мила. Сега си играем. А от тази вода става по-зле. Така, сложил съм си от Jim Beam магнезии с B6. Имаме чизбургер. Добре. Това вече ми харесва. Това не е чизбургер. Тук имаме барбекю сос и лучени кръкчета. Този сандвич се казва Texas барбекю бургер. Да, вие сигурно вече сте го прочели, ама аз не знам. Не мога да дам повече от 4. Стейкхаус! Уоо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 ал, домат, кашкавал, бекон, кюфте, айсберг, два соса. Добре, много съм впечатлен и вижте, всъщност е доста голям. Хляба е супер мек. Цено има кашкавал в него. 8. Знаете ли какво друго харесвам на Burger King? Че със всъщност големите им бургери са големи бургери. И като бях в Америка, бяха двойно примерно на тия. Но за нашия стандарт, извиняе, ама Биг Мака е колкото малкото хамбургерче. А, имаме същия. Само че с пиле. Уоу, вижте колко голямо пиле има. Ще му дам втори шанс. Не ми харесва пилето. If you know how I feel, why would you say that? Барбекю соса липсва. И няма кашкавал. Не ме чухте ли? Следващият бургер е Chicken Nugget Burger. 3 нъгета? Добре, че тая маруля да спаси ситуацията. Всичко е сухо. Панировката е суха, ако го нямаше соса, всичко щеш да е сахар. 3. Аз в момента се почивам от 10 минути и искам да ви кажа, че аз разцъквам Match Masters. Match Masters е пъзъл мултиплеер игра, която може да изтеглите и да играете с вашите приятели или с гаджето, което аз ще бия. Да. Едно от най-лошите неща е да загубиш от семейството. От опит го казвам.
Но няма значение. Може да изтеглите играта от QR кода и когато да изтеглите, може да играем заедно. Може да ми изпратите линк към вашия private session в Instagram. Ще вляза да ви разбира, защото съм по-добър от вас. Играта е много яка. Също така, вие може да се включите в моя Star Race, който на петия ден вие да спечелите специални награди в играта. Изтеглете от QR кода или от линка долу в описанието играта. Играйте я с познати, приятели или близки. Thank you, Matchmasters, for sponsoring this part of the video. Благодаря на Matchmasters, че спонсираха това видео. И сега обратно към Long Chicken. Сега, Long Chicken е първият продукт, който аз пробвах от Burger King. Изключително приятно изненадан бях. Но имам чувството, че просто леко им куца месото. Ами, не съм прав. Много е вкусно. Има нещо соленичко, което те кара да ядеш още и още и още, но накрая не те кара да се чувстваш не наяден, а напротив, чувстваш се наяден. Дали е по-добър от чикен бургер? Вижте, русалка. 8 от 10. Следващия, майко му, аз забравям, че и тук имаме някаква храна. Може... Нека правим малки снакчета, защото... Само чикен нъгите. Добре. Да, 2 от 10. Я умира. Нямат нищо общо с тия на Макдоналдс. Сори. Кръгли? Какво това? Как се наиграх? Зиро. Как ма банкнах ти? Картофите. Мисля, че имам видео, в което тествам кои са най-хубавите пържени картофки. И не знам дали от Burger King ги взех, но ако съм ги взел, искам да ви кажа, че Burger King имат ужасни пържени картофки. Едно. И последното... Yes! Лучени кърчета. Хора, тя мога да ги вдишвам. Това е най-вкусното нещо. Панировката е перфектна. Вътре съдържанието на лук е перфектно. 9,9 от 10. Защо е 9,9? Не давам 0,1, защото съм много малък. В смисъл, не знам дали се личи, но нещата, на които казвам бързо ревю, означават, че са... Че съм ги тествал. Майко мила, какво става тук? Бекон, лучени кръкчета, лук, барбекю сос, краставици. Какво се случва? Това е бълно нещо. Ние в България ценим манджите. Манджите по принцип са максимум до 4 продукта. Тук имаме над 8 продукта. Едно от 10. Майко мила, трябва ми в това почивка. Имаме Promotion Long. Дюнер. Това мисля, че е същото като стейкхаус, само че е в лаваш. Пет. Пиле. Пет. Мисъл, хора, имат много повече продукти от другите ресторанти, някакво да си говорим. Уоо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  Кои харесват тия чушки, бе, брат? Набавах чушка. Не ми харесва. Две. На този етап дори не знам какво ям. Добре, това не го ли ядах вече? Е, това съм го ял. Crispy Chicken. Това изглежда много добре. Много свежо. Това ми напомня на един от чикенбургерите в KFC. 9,2 от 10. Бих си го поръчал с лупа. Следващия продукт. Пак ли вече? Не. Направо няма да дам рейтинг, често ви кажа. Не са шегувам. Гарантирам ви, че съм червен. Вижте ма. Аз просто не мога да ям блюдо. Вижте, тук има някакви червени работи, хора. Кой е нормален, ще си каже, искам да ям? Извинявам се просто. Или ще повърна, или ще препадна едно от двете. Ако мога да направя нова класация за продукти, и много ме боли, отвратителни продукти, това е на номер едно място.
Вас издаст. Това е като бургера пак. Ми не може да представя, че някой ще учи и ще каже, искам това. Той нито бургер, нито дюнер. Е, така някой е мятал някакви продукти. Две. Много се напрегнах днеска. Много се напрегнах, хора. Виждате ма, наистина тумъч ми дойде с тия лютивите работи. Просто ви казвам, ей, пак го задели като на звезда, господи. Благодаря. Пилен, с салатка и доманич. Девет. Какво пък е това сега? Маля, сега, не, вие ми кажете, аз не знам, не знам какво е, не искам и да знам какво е, май, какво е? Какво е, бе? Салата. Не съм бил толкова радостен да даде салата. Като Цезаре, само че без сос. Майонеза да сложа тук не върви. Що не сложите едно сос, че бе, хора? Какво толкова зли са свиди? Един сос сложете в салатката, бе. Лютота. Направо ви казвам... Стига. Абе, стига, бе, хора. Ма, кой ще го поръча това нещо, бе? Не е лошо. Ма не е вкусно. Шест. Ако това е същото месо, аз разлика не намирам. Затова, изтеглете Матч Мастерс, да цъкаме заедно и до следващия петък.